Парите идват, но само ако вярваш, че ги заслужаваш. В Ритуал 24 става дума за увереността. Утвърждението е: аз съм достоен. Първо, изхарчи нови 10 000 лева, но този път за нещо, което никога не си позволяваш. Нещо, за което тайно мечтаеш. Ако искаш да привлечеш пари в живота си, но дълбоко в себе си вярваш, че не ги заслужаваш, създаваш противоречие. И по този начин объркваш сигналите, които изпращаш към Вселената. Ограниченията не са навън. Те са в мислите ти. И когато парите, които идват, предстои да бъдат похарчени по правилния начин или са предназначени за добра кауза, тогава става още по-лесно да повярваш, че заслужаваш да ги получаваш с лекота. Колкото по-силно вярваш, че парите са в хармония с твоите ценности, толкова по-лесно ще ги приемеш като заслужени. Днес направи още нещо. Вземи лист и напиши: благодаря на всички пари, получени през живота си. Сложи го в портмонето си и от сега нататък подреждай парите си с уважение. Защото изобилието обича реда и идва при тези, които вярват, че са достойни.